ще започне с една мисъл, която ще ви цитирам дословно, която е ключова за по-нататъчното изложение на лекцията. Това е от беседа Вътрешното ръководство на човека, държана е на 21 януари 1934 година. Когато хората проучат силите и законите на музиката и ги приложат в живота си, тогава ще започне тяхното правилно развитие и усъвършенстване. Чрез музиката действат най-висшите сили и най-разумните закони на природата. Всеки тон представлява сбор от множество хармонично действащи сили, които оказват голямо влияние върху мислите, чувствата и стъпките на човека. Ако хората познаваха естеството на силите, действащи в даден тон, и разбираха мощността на тяхното влияние върху психиката на човека, щяха да знаят как да съзнателно да съчиняват песните си и щяха да постигат удивителни резултати в живота си. Взимаме ли тук, като ключовата мисъл за нас е: чрез музиката действат най-висшите сили и най-разумните закони на природата. Всеки тон представлява сбор от множество кармонично действащи сили. И сега започваме да чертаем ребуса. Ще начертая една схема, която всички знаете, но целта ни е да разясним отношенията, които съществуват между тези действащи сили, както ще ги видим на схемата. Взимаме основната градивна единица в музика. Това е един музикален тон или един звук, който трябва да го превърнем в музикален тон. След това този звук трябва да го превърнем по-нататък и в съзнателен тон. Както беше казано тук, ще се опитаме да говорим какви сили действат в тона и какви сили представляват неговата субстанциална същност или неговата вътрешна и външна изява в самата природа. Под природа разбирам човека и цялата жива природа. Сега, не съм много добър на чертането. Ще ме извините. Така, това е нашия тон. Понеже той е от божествения порядък на нещата, затова го взимаме във формата на триъгълник. Астролозите си имат кръг, а ние ще си имаме един триъгълник. Олицетворение на нашия тон. Тук пишем тон. Сега, всеки музикант, пък и всички приятели знаят много за музиката, знае, че един музикален тон има три измерения, три компонента. Единият компонент наричаме яснота или чистота. Слагаме тук. Това са характеристики. Другият е мекота. Третия, който е производен на тези два, е интензитет или интензивност. Сега, вече имаме три характеристики на тона. Ако тези три характеристики имат някакво взаимодействие, ние виждаме тук, че от самата схема от триъгълника тя би трябвало да имат равновесие, защото би трябвало този триъгълник да е равностранен. Така не знам доколко изглежда равностранен. Е. Но би трябвало да е равностранен в нашите представи, си го представим като равностранен. Сега, този тон може да бъде възпроизведен на всеки един инструмент, от всеки един глас. Но какво трябва да направим ние, за да стане той природен, съзнателен, да има отражение в
съзнанието, в чувствата, в мислите, в душите на всички. Когато ние, ако ние сме изпълнители, възпроизведем този тон, ние трябва да знаем силите, да знаем неговите елементи, да знаем какво трябва да направим. Да знаем и какво съдържа. Преди години, като започнахме работата върху музиката на учителя, с сестра Йоана, работихме върху песните на учителя, правихме по различен начин нашите репетиции, провеждахме по различен начин, се стремяхме да интерпретираме музиката на учителя, търсихме различни характеристики, търсихме същността, измеренията от музикална гледна точка. Но с течение на времето, като че ли започнах да разбирам, че на мене ми липсва нещо. Липсва ме не само усещането, чувството за музикалната страна, а разбирането именно на същността. Разбирането на същността. По принцип, от психологическа гледна точка, според мен е така. За да стигнем до резултата на нещо, дори, примерно, ако е някакво действие, да стигнем до крайната цел, приложението на нещо, ние първо трябва да го прочетем и между прочитането и прилагането на това нещо има едно много важно нещо, разбирането. Без разбиране не можем да го приложим на място. Така че и тук е същото. С тона. Сега, какво казва учителя? Обръщаме се към словото на учителя. Учителя казва така. Ако тонът е ясен, той носи светлина. Ако тонът е мек, той носи топлина. Ако тонът е интензивен, той постига своето. Или, тук можем да прибавим следващото линия. От яснота. Имаме. Тук имаме сила. Сега. Можем да говорим много в учителя, в словото на учителя. Има много характеристики. Какво представлява светлината, какво представлява топлината и какво представлява силата. Как тези три основни действащи сили влияят върху психиката и физиката на човека и в цялата природа. Ние ще ги разгледаме от гледаще само на нашето изложение. Все пак, за топлината, това, което ни интересува като характеристика е, че стремежа на човешкото сърце към Бога дава топлина. Без този стремеж на човешкото сърце не се получава истинския процес на топлината. Нещата, които разглеждаме като елементи, са свързани с процеси на нашето съзнание. Тези процеси могат да се разгледат и от музикална гледна точка. Светлината, разгледана от лещото на словото на учителя, е нещо, което се емитира само към бъдещето. И светлината има посока, която изтича от един разумен център.
Значи светлината и топлината са два обратни процеса. Светлината излиза от Бога, а светлината излиза от Бога, а топлината се връща при Бога. В това взаимодействие на светлина и топлина се ражда силата. В неделните беседи 1919 година, мисля, че беседата беше държана точно на 19 януари 1919 година, учителя дава следното определение за светлината. Бог, който живее в цялата природа, живее във всички същества. Проявите на Бога наричаме Син Божий. А връзката на проявите на Сина Божий към човешкия разум наричаме разумна светлина. Силата е резултат. Сега, с какво свързваме топлината? С какво свързваме светлината? С какво свързваме силата? Топлината е свързана с човешките чувства. Светлината с мисълта. Силата с действието. Учителя казва постъпки. Аз записах действие. Може би по-правилната дума е постъпка. Как можем да свържем всички тези неща и какво отношение имат към нас, към човека? Щом един музикален тон може да съдържа толкова много неща в себе си, възниква въпроса как трябва да изпеем този музикален тон? Как трябва да го възпроизведем, ако свирим на някакъв инструмент? За да има той необходимото въздействие, за да включи всичките тези елементи. Не случайно учителя казва, ако го пеем при пеенето, че когато пеем, ако светлината не се появява, ако топлината не се появява, ако силата не се появява, то обикновено пеене. Има още едно правило. Те са дадени пак на много места в лекциите. Когато пеем, ако не мислим, ако не вложим мисъл в пеенето или разбираме смисъла, съдържанието на това, което пеем, цветовете се сгъстяват. Защото при пеене и при свирене се получават цветове. Тези цветове се получават при съответствието, което е основно за музиката на учителя. Когато сме ходили някъде и са ме запитвали, след като свирите музиката на учителя, кажете каква е разликата между музиката на учителя, вашата, която свирите, всяка друга една духовна музика, която по света има толкова много различни видове музика и всичките представляват, имат медитативна същност, имат същност на хваление на Бога, религиозна същност и така.
Е, каква е, каква е разликата, по какво се обичава тази, тази музика? Пак този въпрос го задават и също така и, и композиторите. А, и така. Аз ще дам думата само да отговоря. Как мисля? Така, сега. Ако искаш, може да кажи. Понеже, нали, на тази тема ми е дипломната работа. И точно това, което го каза, е всъщност това, че тя е олицетворение на цялото му учение или философия. Нещо, което никой друг не е правил. Да, това е така. Точно така, безспорно е. Моя отговор е, че при учителя има една, как да кажа, малко казана е технически конструктивна същност на нещата, но тя е божествено конструктивна същност на нещата. В смисъл, че според мен, а то не е само според моето изследване и виждане, но виждам, че има закономерност и е описано в цялото слово на, на учителя, има пълно съответствие между тон, цвят и добродетел. Значи, това е основно нещо. Всеки един тон отговаря на даден цвят. Всеки даден цвят отговаря на дадена добродетел. И затова гамата аз се наричам път за еволюция на човешката душа. Защото гамата отговаря на седемте краски, на седемте духа и същевременно всеки един тон е като един, една проекция на добродетел, на една добродетел. Тук във връзка с това ще ви цитирам една мисъл от учителя, който казва за съответствието между тоновете и краските, че седемте краски са седем добродетели, необходими за нашето на духовно повдигане. Обаче отделният цвят е само една пасивна, е пасивен израз на една добродетел. Когато този цвят стане активен, той придобива известна стойност. Стойността на този цвят е, когато е минал през човешкия ум. Това е, което в началото повторих, че трябва да се разбере смисъла и съдържанието на не само на самия тон, още повече, когато музиката на учителя е дадена в песни, имаме словесен текст. Често пъти текстовите са символични и трябва да разбираме символиката на, на тези текстове, да разбираме символичния смисъл на всяка една дума. Освен това, трябва да разбираме, това вече навлизам в следващата тема, за която исках да говоря, а тук още не съм довършил схемата. Чувства тук, естествено, слагаме сърце. Тук слагаме ум. Тук слагаме воля. Сега, вижте в процеса само на изпяването на един музикален тон, колко компонента, колко елемента ние включваме в действие. Трябва да ги включим, не? Сега, аз съм съгласен за забележката. Това е, разбира се, идеалният вариант, към който се стремим, като, като стремеш на, наш, на, на смисъл на нашата еволюция и стремеш на нашето музикално и духовно самосъвършенство. Затова лекцията беше заглавена. Нали, музиката на учителя като метод за самосъвършенстване и за самовъзпитание. Сега, знаете, че още първите години учителя в лекциите говори за волята, говори за сърцето, говори за ума и тези неща са основни. Човешкият ум, човешкото сърце има много дефиниции. Сега, тук ми се иска пак да се справим едно нещо. Какво разбираме под сърце? Какво разбираме под ум и какво разбираме под воля? Разбираме, имам предвид, както е дадено в словото на учителя. За сърцето се казва, че
Това е онази материя в човека под формата на физически етер. Даже мисълта е цитирам почти дословно. Тя е дадена от томчето «Все, що е писано» 1918 година са неделни басели, там казва «Под сърце Христос разбира онази материя от физически етер, от вътрешното естество на човека, която служи за проводник на висшите сили. Тук не знам, от Бога или от разумната природа. Но за проводник на висшите сили. Ти ще пътя? Сега трябва да обясниш какво значи проводник, какво значи висши сили, разумна природа и Бог. Добре, обяснявам. Сега. За Бог говорихме, нали? Отчасти го обяснихме в обяснението на понятието разумна светлина, че отношението на Син Божий към човешкия разум е светлина. Дава разумната светлина. Друго, какво трябваше да обяснявам? Процеса. Разумни сили и какъв точно проводник, защото нали меден проводник, проводник на висшите сили от Бога. Полупроводници, цели проводници. Добре. Сега, всичките сили, които действат в един тон, могат да бъдат проекция на светлина, топлина и сила от Божествения свят или на Божествените чувства, на Божествените мисли, на Божествените постъпки. Не знам дали това изчерпа въпроса. За сега да. Друг път Методи ще говори с философски категории, ще ни ги обясни точно. Да, сега. Обръщаме се към, пак, понеже стана много философско, обръщаме се практически. Преди 15 години имах огромно желание да уча пеене и започнах пред една педагожка в Шумен, редовни уроци. Но така или иначе преживях крах в отношенията си към педагога. Получи се така, че постоянно той искаше от мен едни неща, аз пресипвах след това, започнах да ходя при всички братски педагози, и при Ина, и при Огнян, мир на светлина на душата му и така нататък. След това при други педагози, при учителката на Огнян, Виолета Павлова и така нататък, и така нататък. И имах следния проблем. Все пресипвам. И така, оказа се, че не мога да си намеря правилната позиция, правилното звукоизвличане и затова се получава това пресипване при пеенето. Те иначе спрях всякакви уроци с педагози и започнах да се занимавам сам. Започнах от начало и се занимавах с, аз го наричам, тъй наречено, звукоизличане на един тон, но то може да се каже и звукомедитация на един тон. Взимах един тон и се стремях да си намеря позицията на този тон. Не знам дали това трябва специални обяснения и каква връзка има с това, с схемата. Сега, връзката е такава, че този тон можем да го изпеем, като вложим повече мекота,
като вложим повече яснота или вложим повече сила. Значи, трите качества можем да ги изпеем, като едното преобладава над другите. Тогава не се получава равновесие. Освен това, този тон може да го изпеем по един начин, като певчески механизъм, може да го изпеем и по друг начин. Тук, смисъла, който искам да вложа в това нещо е, че това нещо ми помогна да открия една система, един метод за поставяне на гласа. Успях сам да си намеря и да осмисля как трябва да произведа този тон, за да постигна такова звукоизвучение, при което гласа ми да не пресипва. А това звукоизвучение е правилно от гледна точка на не само на моето пресипване, а то е правилно от гледна точка на резонанса. Сега за резонанса мога да кажа, че когато има резонанс, има нарастване на енергията в една система. Ако енергията не нараства, няма резонанс. Значи тук можем да говорим, че има резонанс, който е акустичен резонанс. В нашето тяло има и психичен резонанс. За психичния резонанс мога да кажа, че трябва да направим връзка с своята душа и с душите на всички останали. По отношение на душата, в словото на учителя има една много красива мисъл, че ни изчерпаеме дарби и способности се крият човешката душа, но тя трябва да се отвори, за да проникне в нея божествената светлина, топлина и сила. Затова душата чрез музиката се проявява пълноценно на земята. По отношение на проявата на душата, ние говорим и за съзнание. Сега тук, ако навлезем, както казвам, методи в категориите, ще може и да се объркаме. Но учителя казва така, че музиката е дихание на съзнанието в човешкия ум. А без музика, душата и духът, висшето естество на човека не могат да се проявят. И пак опираме до основната мисъл, че чрез музиката действат най-висшите сили в природата. Интересно е, че тук учителя дава едно такова определение за звук, който важи и за тон. Аз говоря за оне звук, за уния звуци, които са в законите, а не в съвременната музика. Затова се опитахме тук да правим тази схема и да разберем, че тия звуци са всъщност именно тия закони и тия сили включват. А тоновете в съвременната музика са едно, но това, за което говори учителя, е съвсем друго. И още едно нещо казва, ти не можеш да мислиш правилно, ако твоята мисъл няма правилна музикална форма. И още една мисъл, че за да разберем законите, често пъти ние говорим за световете, не само за физическия, ами за духовен и за божествен, но за да разберем тия закони, трябва да разбираме първо музикалните закони. Затова има една много хубава такава, между другото, ми идва една друга мисъл сега, че всъщност ние имаме само понятия за нещата. Казва учителя, ангелите имат съждения. Така че, все пак да придобием някакво понятие.
понятието е свързано с, с формирането на звукова представа за същността на тона. Сега, да сестра Йоана да изсвири една песен, малко да смениме темата. Там далече. Пример, моля ви, за това, което казахте последното. Формиране на звукова представа за същността на тоновете. Сега, сега веднага ли да... Когато вие прецените, за да може не все пак да свържеме всичко, което до този момент обяснихте, много е интересно. Не трябва се опитвам се да го обясня. Сега, едва ли ще разрешим, въпросът е много, те са много дълбоки неща и съществени. И едва ли успявам да го изразя по най-добрия начин, но чувства се, че има някаква идея в цялото, предполагам, в цялото изложение. Така че ще продължим и нататък. Тук трябва да го свържем с... защото започнах да говоря за съзнанието. И исках да обясня какво е отношението на музиката към съзнанието и какво е отношението на това, което говори учителя, че дава едно понятие, всъщност какво изразява това, което казва физиология на духовния свят, какво представлява, и акустика на човешкото съзнание. Дава двете неща. Казахме, че музиката е дихание на съзнанието в човешкия ум. Освен това, без музика не могат да се разбират добродетелите, не може да се разбере любовта, не може да се разбере и същността на живота. Той е устроен точно по тия закони, по музикалните закони. Какво представлява тази акустика на съзнанието? Един тон може да бъде фокус на съзнанието. Той е музикален фокус на съзнанието. По същия начин, както е фокус на тия сили, той се явява фокус на съзнанието, защото именно светлината, топлината, силата са и мисълта, и чувството, и действието са част. Учителя казва така. В съзнанието влизат и мисъл, и чувство. Обаче мисълта, забележете, мисълта определя формата на нещата, а чувствата тяхното съдържание. Не е случайно на друго място, това е в високия идеал, томчето. Там има една лекция за мен, много интересна. Стремежите на ума и на сърцето. И в нея обяснява точно това мисълта, чувството, то представлява. И чрез ума и сърцето. Но интересно е, мисълта е така. Трябва да има отношение между умствените образи и сърдечните стремежи. Сърцето се стреми винаги нагоре, а умът се стреми винаги надолу. Затова не е това по-силен умът, а винаги е по-силно човешкото сърце. Казва, че силни натури са не тези, които имат силен ум, а които имат силно сърце. Това е само в контекста на това, което говорим. Нали? Аз ги изваждам и те са, самите мисли са и от контекст на беседата малко. Трудно е да ги абсолютизираме, но тук в контекста именно на това за топлината, че всъщност, за да открием душата си, ние казваме, не си познаваме душите.
музиката е един музикален начин, средство да си опознаем душите. Представете какво нещо е гласа. Преди когато учех музикална академия, там да кажем 70-те години, на миналия век, нашите учебници... Така беше. И аз съм на 60 години, тук пред всички хора. Има древни. Добре, малко да се развеселя, защото явно тялото може да обърка и много се. Не, нямаше определение за тембър в учебниците. Сега може да има вече да са написали професори, доктори и така нататък да са написали. Има тембъра. Тембъра просто, това е нещо специфично за всяка една душа. И по тембъра можеш да съдиш за много неща. Например, като слушам голос Расия и пак се отклонявам, то няма да стигне времето до никъде, като гледам. Обаче слушам голос Расия и там слушам гласовете на... Кажи, че това е радиостанция, да не се чуете какъв голос. Да, това е руска радиостанция, която има много интересни предавания. А слушаме по необходимост, защото в Шумен се долавя по-добре голос Расия, отколкото софийските станции. Сега, така и така. И виждам, че това нещо, което от тази звукомедитация върху един тон, която правих и се концентрирах върху този тон и търсих вътрешното място на главовия резонанс, тази резонансна точка, при която аз ще възпроизведа правилно тона и ще функционират правилно енергиите. Огнян го обясняваше, че има два вида джиро, малко джиро, за което говорят всички педагози италианци, има и голямо жиро, което е завъртане на енергиите през аурата. И когато се концентрирах и се стремях да ги видя тия неща, да ги, същевременно да ги чуя, да ги видя, да ги усетя и да намеря... Цвета на Елиано Табаково употребява един термин, най-висока точка на резониращата въздушна струя. Аз го употребявам център, в който е една звучаща точка, която го има и в етерното тяло на човека, има го и като физическа точка. Когато се намери този център, се прави връзка с летящото духо на око на душата. Това е пак понятие от учителя. Летящото око или око? Летящото око на душата, което е в центъра на мозъка. Когато успеем да направим това, преди малко, нали, говорихме как чрез музиката ще направим връзка с нашата душа и с душите на всички. Значи, едно правилно пеене или дори едно правилно взимане на един звук, на един инструмент, може да доведе моментално до такава връзка, да направим връзка. Може и да ни доведе. Много е важно това дали успяваме да вложим тия елементи. Не знам дали съм достатъчно. Да, важно да се опитваме. Това се опитваме да го правим. Казахме, това е идеал за човешката душа. Ние не сме достигнали до това нещо, но не значи, че трябва да се стремим, да го разбираме, да започваме да работим, да развиваме. Както и до сега, рядко пеем, поне по групите, където съм обикалял, по градовете с цветове, да почваме да ги виждаме вече, да ги мислим като цветове и така нататък. Има много неща за смисъла, а пък за да има резултат, пак казах от учителя, че цветовете трябва да се разредяват. Те се разрежда. Това значи с гъстени. Объргах ли нещо? Това е с идеята за днешните светлите тонове и интензивните тонове на цветовете. По същия начин, значи по-нишата вибрация на този цвят се включва, ако не пееш правилно, примерно, иначе по-финната, като ясно синьо, ясно червено, розово. Значи, той в началото това каза, разредяване е същото и за микотата.
Ето, давам го пример. Виждали сме всички сутрин изгрева. Когато цветовете сутрин се приливат и когато не е ясно, а има леко някаква мрене и нещо, вие сте ги виждали и облаци, има една невероятна мекота и цветовете приливат. Това не мога да го обясня с думи. Как се приливат цветовете и каква мекота има, какво розово се появява, какво нежност се появява, портокалено и така нататък. Какво златно се появява. Ето, това е мекота в цвета. Това художниците, които са големите, го хващат и в картините си. То е нещо, което ни въздейства вътрешно. Значи, самия изгрев, за да се произведе тая мекота, тези, които го виждат, които го усещат, те изпитват едно красиво чувство. Значи, веднага тая мекота ражда една красота на чувство. Тя въздейства обаче и върху душата. Защото душата е, трябва да се отвори, както казахме, да проникнат божествената светлина, топлина и сила. Същото е с една добра постъпка, с една възвишена мисъл и с едно възвишено чувство. С едно благородно чувство, така да го наречем. По същия начин се получава. Така въздейства. По същия начин ние можем да възпроизведем един груб тон, можем да възпроизведем и много благороден тон. Зависи от чистотата. Чистотата, казва учителя, са качества на ума и на сърце. А силният тон винаги ли е много наситена светлина или няма? Значи под интензивност и сила не се разбира физическа сила. Тук под интензивност може, под интензивност може да се... Значи кога е интензивен? Обяснено е също в лекциите беседи. Когато човек разбира смисъла и мисли по време на свирене или на пеене, се получава интензивността на тона. А, казва учителя, ако не проработи слънчевия сплит отдолу, не може да се предаде топлина. Значи, пак казахме, връзка между умствените образи и сърдечните стремежи. Пак непрекъснато трябва да има един обмен между ума и сърцето. Тоест има интензивност, когато музиканта, да кажем, или изпълнителя си предаде всичко, което е искал да каже с тона. Това е това. Когато има равновесие. Да, когато е на 100% да. Но силата, под какво разбирам под сила? Под сила се разбира готовността да направим едно добро. Това е сила. Значи силата е духовно понятие тук. Силата е готовността да служим на Бога. Това е сила. Друга сила няма. Значи няма смисъл постъпката, ако не е свързана с една постъпка, ако не е свързана с една идея, една божествена идея да проявим любовта, тя няма сила. А Петю пожела да свира далече знае чуден край, защото него се говори за родината на душата. Това беше. Така, за митичната страна на любовта.
пеенето идва от сърцето. Усетихме го сега свещения трепет. Яснотата идва от ума. Усетихме и яснотата. Съдържанието. Идва от душата. А пък всичко това може да придобие смисъл само в човешкия дух. Така че ето как чрез една песен любовта действа в нашето естество. На ума, на сърцето, на душата и на духа. И от това може да заключим, че любовта, като понеже се казва словото, че любовта като чувство, като стремеж действа в сърцето. Свещеният трепет идва от сърцето. Това, което казахме, топлината се ражда от стремежа на човешкото сърце към Бога. Другото какво беше? Яснотата от ума. Значи любовта действа като сила. Любовта като чувство се проявява чрез човешката душа. И като принцип в духа. Знам колко стана часа. Ето, часовник. 25. Може би трябва да приключваме вече. Може би... Никой не ви гони. Докато че на теб... Обикновено. Поне дума съм да го изпълним. Има още две песни, които да разбрахме с сестра Йоана да изсвирим. Може да съкратиме свиренето. На мен е трудно говоренето, но продължаваме. Връзката беше с това, с акустиката на човешкото съзнание, че всъщност то е музикално понятие. Нали? Не знам, обясних ли го аз? Не, точно. Не само го спомена. Да. Какво представлява акустиката на човешкото съзнание? Сега, това са мое размишления, както ми каза Константин Златев, работни хипотези. Основа всеки сам да мисли, според мен, понеже фокус на това нещо един, може да се яви само един музикален тон или музикален процес. Сега, процес е... В много науки има процес, има завършени, има незавършени. Беседите на учителя се говори за завършени и незавършени. Тези незавършените са божествените процеси. Завършените са от друго естество. Но процес е някакво разумно действие. Действие, което има разумен резултат. А пък елементи на процеса са определени качества или добродетели, с които се извършва самото действие. Това в музиката отговаря на три неща. Основни елементи в музиката. Мелодия, хармония и ритъм. Мелодията винаги носи топлина и е образец за сърцето, казва учителя. Въздейства върху човешкото сърце. Хармонията има отношение към светлината на човешкия ум. Там има много строги закони. Всички професионалисти, музиканти знаят, че в хармонията има много строги закони, в
Говорим тук за класическата хармония, която е основана на един тонален център. За, при нас, при учителя, ако забелязвате, музиката е тонална, защо? Може би по това време още не съм много сигурен, но се появяват вече 17-та година, още 1917-та, примерно Дебюси пише една соната, която е доста атонална. Няма тонален център, още тогава почва тия течения. След това експресионизъм се появява, Шонберг, Бетен, които отричат тоналността. Обаче с това нещо се отрича и стремежа или основата на всичко, което е един център. Единият център е една божествена идея, към която всичко се групира. И всичките мисли на човека трябва да се групират и чувства около една божествена идея. Тогава имаме център. Затова и в музиката имаме винаги тонален център. Всичките тези закони се дават от функционалността на хармонията. Няма да говоря много на професионален език, защото все пак да. Това е по-понятно за повечето. А ритъма вече, както го разбирам, ритъма е свързан с действието, с дори с резултата, с смисъл. И на друго място много красиво се казва, мелодията е зов на човешката душа, към Бога, хармонията е отговор на Бога. А резултата е една добра постъпка, една светла мисъл, едно благородно чувство, което се ражда в човешката душа. Затова на друго място няма да ги цитирам навсякъде откъде са. Това е пак от Томчето Високия идеал, като говори за съзнанието, за това, което трябва като съзнание да придобием. Учителя е, че съзнанието е първия лъч, който душата изпраща към сърцето. Много красиво е казано. Малко неразбираме, но е така. Душата изпраща съзнание към сърцето. В смисъл, ако трябва да го обяснявам... Но е тончинцата. Ако трябва да го обяснявам, има връзка с всичкото той, което говорихме за съзнателния тон. Значи, музиката, която е в душата, ние по някакъв начин я претворяваме с нашите физически дела. Чрез инструментите, чрез гласа си. Ние се стремим да я претворим. И всички велики музиканти са долавяли това нещо, което е в един по-възвишен свят, по-висок свят от нашия, в друго измерение. Така вече уточнявам. За Методи. Музикалния свят. Най-важното е при този процес, понеже говорихме за процеси, тия елементи, всичките да ги направим, елементи на За да постигнем това нещо, свобода на нашите души. А свободата, то е, което включва и, пак учителя го казва, има ги тия мисли, аз се базирам само на тях и в книгата музика ги има. Там е казано много красиво, че човешката душа обитава света на истината, той е неен свят. А истината всъщност е свързана с свободата. И без свободата, което е необходимо за човешката душа, и добродетелите не можем да ги проявим. А самата свобода е свързана с красотата. Красотата е духовно качество, което се ражда от добродетелите.
сега преминавам към един практически метод. Музиката има терца. Учителя много говори за терцата. Съотношение между два тона. Между тях има и един друг, трети тон. Значи три тона, именно до, ре, ми, от до, до ми, е интервала терца. Има един тон, който мълчи. Този тон фокусира силите на двата тона. Те се насочват там. Той е също както в цветовете. Забележете, три са основните цвета. Цветове. Червено, жълто и синьо. Обаче имаме червено, жълто и ясно синьо. Ти си съставил цвета. Значи, произволния между жълто и червено е портокален. Когато ние искаме да работим практически върху някоя своя добродетел, не можем да работим, ние обикновено правим това. Виждаме, като сгрешиме някъде и почнем да си казваме, трябва да го изправя, аз искам да бъда такъв, искам да бъда такъв. Обаче не се получава. Накрая, като трябва да, реално да свършиш нещо в живота и пак си караш по своето си. Постъпиш си така, както се знаеш. Значи, или пък пеем го, толкова години го пеем в песните, но нямаме този вътрешен резултат. Или го имаме частичен. А учителя го е дал като метод в терцата. Това може да се приложи и с цветните лъчи. По цветните лъчи знаеме, че тонът до, червения цвят, основен тон на живота, отговаря на духът на любовта. Тонът ре е духът на обещанието. Портокаленият цвят. А тонът ми е духът на мъдростта, жълтия цвят. Знаеме там, че вляво в полето на книгата Цветните лъчи са написани примерно за духът на любовта, добродетелите. Написано е любов, прощение и така нататък за любовта. За духът на мъдростта е пък написано разумност, радост. Там са много милосърдия и така нататък. Значи, можем да си ги намерим, когато искаме да работим дори върху здравето си, което попада под влиянието на портокалените лъчи. Нали там ги четеме за здраве. Добре ще бъде, ако работим в музикалния закон по закона на терцата, ние да работим с двете опорни точки на терцата, които фокусират силите си в портокалния цвят. Тоест работим с добродетелите на жълтия цвят и добродетелите на червения цвят. Аз съм срещала точно, го е казал учителя, само че музикално. Че когато два тона, нали, като терца, звучат, всъщност силата е в този, който мълчи. Този, който мълчи. Точно така. Там се фокусират силите. Да, но цветово как си, защото... Цветово, т.е. ми спазваш законите на любовта и мъдростта, ще бъдеш здрав. Автоматик, много просто, запишете си го. Ами добре, това е пала същата терца. Става много сложно сега. Пала същата терца, ама къде нерде... Тя е много дълбока материя. Става много сложно, когато... Примерно, започнем реално да го правим, защото добродетелите са едно. Нали са казани плодове на духа там? В тази, между другото, дето е качена в интернет, първата лекция, тя какво беше? Музиката като формативна сила там. Там нали има една схема? Седемте духа, на кой тон отговарят и на как са по плодовете на духа. Обаче там съм направил една грешка, между другото, това трябва да го поправим, защото не знам дали е грешка, но духът на благодата, ако отговаря на, примерно там на плод на духа благост, там не знам дали има съответствие с тъмносиния, с тона лайс, тъмносиния цвят, защото духът на благодата си е аметистовия цвят. Той е по цветните лъчи. А пък индиговото е силата.
така че не съответства много. Но... Ама за цветовете е много, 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 много работа, защото аз първо не съм съгласна с това, което казваш, че основните цветове са червено, жълто и синьо, защото това е в боядисването, не е в, в науката за светлината. Светлината се, основните цветове на светлината са червено, синьо и зелено. Това тези три, тези три цвята, като се проектират и става бяла светлина, смисъл, това е основен закон в светлината. Мога ли да ги отговоря? Може, може, да. Значи, мисля, компютър. Смисъл, това е моята светлината, да, е моята професия. Има една много интересна врътка, че всъщност... Ето, в друга гледна точка, до ми сол са основните три тона на този лад. Значи, тоналността, която ние сме определили с тези цвята, тя има своите три основни тона. И те са до ми сол. И те са любов, мъдрост и истина. Това е за до мажор. Значи, вижте, това, това са едни формули, които няма, няма как... В смисъл, и едното е вярно, и другото е вярно. Но те са в съвсем различни сфери. Искам да кажа, че ако хванем фа мажор, няма да е така. Ами ще бъдат други, нали? Не, гледай сега, това, което той го прави тук, това е формула. Всъщност, това е основно. Това е една формула, ето много хубаво беше, че е триъгълник и всичко ще се разреши много ясно, като се обясни това нещо, че всъщност това триъгълник символизира триизмерния свят. А, ние всички, нали, знаем, че живеем в триизмерен свят, но всъщност ние виждаме винаги две от измеренията и винаги разбираме за две. Макар че живеем в три, то е много логично, защото ние винаги сме в едната точка на наблюдател, като вижда точно две измерения. Защото ако вие погледнете тази стена, никой от вас не може да ми каже колко е дебела, трябва да я провери. Щом трябва да я провери, той няма вижда реално. Следователно, ти винаги виждаш две измерения. И затова си в триизмерен свят. Ако ние успеем да минем в четириизмерен свят, ние едновременно трябва да можем и трите измерения да ги преценим. Тоест да погледнеш стената, да знаеш колко е висока, колко е дебела. И колко е дълга. И да минеш през нея. Това вече е пет измерение. Обяснението за четвъртото измерение, нали, трите измерения са до куба. В обясненията за, за четвърто измерение виждаш куба, точно така и пише. Да, да, да. От всичките страни. Това е ясно. Да, и за обяснението, е за тези неща, сега, нали всичко, както той го казва, това нещо, което ние трябва да го приложим в музиката, всъщност той се започва от най-основното нещо, нали, най-основното е това, с което може да боравим. Формата най-първо може да боравим с нея. И всъщност, това, което ти изпусна, че трябваше все пак да напишеш тук височина, тембър и трайност. Да. Това трябваше да напишеш, защото всеки музикант и всеки от вас може да, да се опита да разбере какво е тембъра. Това не е невъзможно, това е една наука в света. Какво е трайността на тона и какво е височината на тона. Това са трите измерения на тона. Тези три измерения ние винаги ще ги наблюдаваме от една гледна точка. Ето пианото в момента е две, той е в три измерения свят, но той има две измерения. Той има конкретна височина с конкретен тембър. Обаче кой ще му даде трайност и сила? Аз ще му го дам. Значи аз ще застана срещу тези две измерения. Тоест аз ще го направя това нещо. И сега, всъщност, говорейки за задайте диаграма тройката тук, за да изпълниме цялостно, ние трябва да излеземе от нея. Защото ние винаги ще изпълняваме така. Или от гледна точка на интензивността, или от гледна точка на яснотата ще се опитаме да принедем интензивност и мекота. И винаги ще бъдем в едно двоизмерно пространство. Винаги ще го възприемаме по този двоизмерен начин и все нещо ще ни липсва. И ние за това говорим, защото нещо ни липсва. Ако нищо не ни липсва, ще нямаше защо да го коментираме. Тоест и по този начин, когато той, някой попита за какво е интензивност. Не знам кой попита. Някой попита какво е интензивност. Да, ето е много попита. Кой ти попита, нали? Не, не. Всъщност интензивност... Да, в музика... Не, за интензивност попита някой, аз си спомням. Интензивност е енергия.
Защото когато в музиката ти предадеш на дадено нещо една енергия, защото аз нали, мога да пусна ето това нещо и то да изсвири един тон. Но този тон ще бъде различен, ако вие може да разберете от това, което аз ще се опитам да изсвира. Мисля, ако се усещат тези финни нюанси в интензитета. Тоест, ако вие имате един апарат, който може да измери интензивността, когато аз пусна този предмет и аз го изсвира, вие ще имате различни стойности. Пианото много не може да го се усети това, но на тези инструменти може. Гласа и на струните по-може. Може, да. По-силно, по-лесно е да се направи, но пак може. Това беше, което аз исках да добавя. И смисъл, понеже това е тройката, тройката отговаря на трите измерения и разбира се, те в най-голямата си основа са форма, съдържание и смисъл. И оттам трябва да се изходи. Тоест, всяко нещо трябва да има форма, съдържание и смисъл. Разбира се, един тон, за да бъде тон, той трябва да има височина, трайност и тембър. Ако той няма едно от тези неща, той е звук. Ако той няма две от тези неща, той е шум. Значи шумът в учебника пише, че е нещо, което няма определен брой трептения в секунда. Това, което има определен брой трептения в секунда, е звук. А това, което има определен брой трептения в секунда и тембър, е тон. Но и то не е достатъчно, защото и то трябва да има някаква трайност, нали? Което все пак кой ще му я предаде? Ние ще я предадем. Обаче, ето... Ето, вече това вече е нота, като му предадеш и трайност, защото тона може да е до нота и без да е смисъл до и да не го... и да е... Но той съществува до само като една представа. Аз за да го направя вече друго, трябва да използвам формулата. Ти говориш за дото като една представа. До. Да, точно. А за да посъществува това до, той само като една представа. За да съществува реално, трябва да му се даде формата. Да го възпроизведеш. И сега, и цялата цел в този момент е, нали, всеки човек може да възпроизведе. Ето, нали, аз мога да възпроизведа един... Аз в момента, ето сега ще ви възпроизведа един тон с конкретен тембър, с конкретна височина, т.е. интензивност, яснота и мекота. Вие получихте ли просветление в момента? Не. А защо? Аз направих цялата тази диаграма. Ами, вижте са, значи или вие сте грешни, или аз съм грешен. Аз веднага мога да ви кажа, че аз съм грешен, защото това не е достатъчно. Защото трите измерения не казват нищо. Има, освен тези три измерения, има четвърто. Тоест аз трябва да бъда и в четвъртото измерение, в момента, да влезе в четвъртото измерение, аз така да пренастроя целия си организъм и тяло, че когато изсвира този тон, той това нещо, такава енергия да създаде, че да го предаде във вас. Значи да има хармония. Моля? Да има хармония, значи. Не, хармонията е съвсем отделно нещо в момента, което говоря. Да има очовечена музика. Тоест... Не, не си трябва да... Ти трябва да кажеш, трябва да вложи някаква вибрация в това нещо, което да влезе. Вижте, ето, ама не, той факт, вече ти каза много добре в един момент, че всичко това трябва да бъде, всички тези три елемента трябва да бъде в някаква хармония, в равновесие. Това малко в началото казва, в равновесие. И ти вече да им предадеш трябва да ги оживотвори. Да ги внесе живот с... Да има послание. Трябва да ги възпроизведе. Значи най-важното е, че всеки от нас опитва да изясни какво трябва. А така ли? Щом се опитва да изясни какво трябва, значи той не разбира какво трябва. Защото това, което ти се опитваш да го изясниш... това, което ще опитваш да изясниш, ти не разбираш. Това е по-важно е ти да разбереш какво точно не разбираш, защо и защо имаш нуждата да го изясниш. Защото ние в момента говорим нещо, което не разбираме, значи ние се опитваме да го изясниме. Да. Тоест ние правиме, както правят всички хора на науката, взимат го под микроскопа, разглобяват го на елементи и после се опитват да го сглобят. Значи ние сега разглобихме всичко или се опитваме да го сглобиме. Ето, Петю, сглоби един тон, да видим дали ще получим всички посветления. Ама не, виж, дори в Библията, в Библията има такъв... Поред това, което каза Петю, трябва ти да произведеш тона, за да получиш просветление. Да. А това да го произведеш, за другите да получат, трябва да си маг. Значи виж сега, просветлението за едни е просветление за всички.
Аз мисля, че много пъти я споменах. Просто тя е в доброто. Затова започнахме, нали? Доброта, истина, красота. Това е любовта. И затова споменахме всъщност първо за и за красотата, и за свободата, и за човешката душа, какво представляват. Според мен това е въпрос на еволюция, работа. Значи, не е въпросът да го направим в чрез един тон всичкото това да го включиме, а това е едно бавен процес на нашето растение и развитие, да минем през всичките тия етапи. Да осъзнаваме качествата, които са свързани с всяко едно от тия неща и как чрез чувствата си да работим върху сърцето, как чрез мислите си върху ума и как чрез силата си да работим, за да изработваме добри постъпки. Това е. Така го казва учителя, доколкото го осъзнавам, че една добра постъпка, една възвишена мисъл е едно благородно чувство, са музиката на живота. Това така го виждам и като финал. Сега да изсвираме песента на ангелите, защото... Ти свири, Иоанна. За ангелите, като си говорихме, ходихме на екскурзия с Иоанна и си говорихме. И там споменах една мисъл, която ми попадна от учителя, че ангелите в много отношения стоят по-високо от боговете, защото не се борят помежду си. Да. Както боговете, те са същества абсолютно на колективно съзнание, на абсолютно чистота. Да. Боговете, които в астрологията, нали, се борят там, в митовете на астрологията, и те са вътрешна част някъде от нашото. Ако я знаете песента на ангелите, просто си на ум, така имайте предвид за съдържанието, което се разказвало това. Защото тя е малко както разказвателна, като речитативна.